Ето че отново е време за минутите по икономика на Евронюс България. Ще си говорим днес за маркетинг и по-точно ще си говорим за маркетинг в социалните медии, които са правилните стратегии, не са толкова правилни стратегии и ще обърнем внимание и на дезинформацията, разбира се, на така наречените ферми за тролове, мит ли реално са те и съществуват ли у нас. Приветстваме Христо Климентов, основател на MediaPoint World. Здравейте, добре дошъл. Добре заварили. Нека да започнем отдалеч нашата тема. Изкушавам се да започна с фермите за тролове, с дезинформацията, с всички кампании, за които сме чували. Но нека да започнем наистина отдалече. Маркетинг през 2023 година. Кои са новите трендове? Каква е успешната стратегия? Ами, трендовете са горе-долу почти същите, с малки изключения. Използват се предимно цялата кампания от гледна точка, нали, политическата кампания, за съжаление вече изцяло в интернет. Нали, там се налива целият ресурс, който финансов може да се налее. И реално погледнато за традиционните медии така са малко по-встрани. Там темата е малко по-широка, защото, нали, има медии, които имат своите журналисти, както сте и вие, нали, те плащат заплати, имат персонал назначен, нали, данъчно представени са и така нататък. Но има и много традиционни сайтове, репликатори. Това са сайтове, които са или наистина на някакви хора, или са просто скрити зад такива офшорни IP, нали, скриващи машини, и те печелят от вашето съдържание. Тоест, от нашето интервю те могат да произведат 20, 10, 50, 100 новини, нали, и това нещо се препубликува. Това е нещо, което на мене ми прави впечатление от гледна точка на менажирането ми на множество акаунти за медиа мониторинг и клипинг. Просто, нали, има едни основни медии, произвеждащи новините, и след това става една вълна от препечатвания. Което... Да поговорим за препечатванията. Всъщност, човек ли стои за тези процеси? Автоматизирани ли са? Обикновено са хора, които са, нали, доста добре автоматизирали процесите си. Те може да работят и друга работа, да се намират в, нали, сега вече модерно хоум офиса. Той може да работи друга работа, да е някакъв онлайн диспетчер или да прави някакви колове и така нататък. Но междувременно лесно да копира информацията. В момента има множество така свободни тулове за копиране. Отделно има цели RSS ферми, които източват информацията от читавите медии и я преправят я. Много полезни са туловете като ChatGPT, всичките останали на Google и така нататък тулове. Те помагат за преструктурирането на информацията и реално погледнато цялото това нещо се, този труд на едни хора се откраднува, размива се. Без никакво авторско право се качва в другите сайтове. Нали. Но все пак се прави едно покритие, нали, защото всеки един от тези сайтове има някаква аудитория, дори да е изцяло подпомогнато от социалните медии. Нали. Повечето новинарски сайтове, мъничките, те нямат почти никаква читаемост. Могат да бъдат лесно буснати за сравнително скромна сума и да достигнат до някакъв таргет, някаква аудитория. Нали. Обикновено, нали, се пуска реклама масова, такава, без да се избира таргетирана аудитория, защото е най-ефтино и ще се навъртят най-много броячите. Нали. Отделно има и множество международни услуги, които предлагат трафик, който вие може да отидете при някакъв бъдещ ваш клиент. Ето, нали, бай Георги, аз имам тук този 200 000 трафик, а той е някакъв IP трафик, който зад него не седи нито един реален, нали, читател. Да си поговорим за една друга успешна стратегия. В предварителния разговор обсъдихме видеосъдържанието. Да. Като средство за по-добри продажби, вече има доста изследвания върху това как за компаниите, които използват видеосъдържание като част от своя маркетинг, всъщност това влияе доста ползотворно на техните продажби. Почти сме в кампания за местните избори, дори днес една от партиите се регистрира. Нека да поговорим всъщност, използват ли нашите български партии видеосъдържание в социалните мрежи и как се справят, какви са техните подходи. Използват, но не основният им таргет. Тоест, те предимно разчитат на появата си в големите телевизии, като вашата, нали, да дадат някакви интервюта по време на самата кампания.
Пускат се видеа от определени откривания, някакви срещи с хора, така, които са в нали, този пайплайна на кампанията, нали, в графика на кампанията на съответния кандидат. И съответно малко се използват видеа. Разбира се, има и политически партии, които наблягат на видеата. Прави ми впечатление, че нали, което е международна практика, че видеа, които са по-нешлифовани, имат... Тоест необработени. Да, необработени, някакви рилове и така нататък. Те доста вайрал стават. В смисъл стават доста така добре се разпространяват в тоест, социалните мрежи. Представяме си политик с телефон, който коментира някаква тема за определени да, прави минути. Някакъв лайф или пък сяда, направил си едно така скромно импровизирано студио, което нали, има една или две камери и си прави YouTube записи, които в последствие ги буства. Нали. Все още изключително ефтина рекламата в YouTube. Нали, в мрежата на Google, защото няма конкуренция. Нали, в Facebook си стана доста така. Нали, говорим за LinkedIn и така нататък. Може би за това преди избори виждаме толкова много реклами в YouTube преди почти всяко видео, което пускаме. Да поговорим всъщност отново за дезинформацията. Професия дезинформатор, съществува ли такава професия? И най-важният въпрос, има ли ферми за тролове у нас? Не съм се замислил за този вид професия, нали, този може би е интересно да се регистрира като код на дейност, нали, за фирмите, но реално погледнато може би има такава професия. Най-вероятно не е осъзнато от хората, които поемат тези поръчки. Аз лично не съм виждал ферми за тролове в този глобален мащаб, който ни показват международните медии, нали? Като в Русия, фермата на Пригожин и така нататък. Може би не са толкова технологични, по-скоро най-вероятно се поемат поръчки от определени лица, които имат някакви профили. Така най-ценното нещо в тези тролски кампании е да се достигне до такива съдържатели на профили, било то и един единствен човек, които са инфилтрирани в определени групи и които имат така сравнително истинска аудитория. Нали. Вече нали, хората, които правят тези поръчки, не са такива лоици нали, от самите партии, не са толкова неориентирани и не биха си дали парите нали, за някаква кампания с хора, които реално погледно са създали профилите преди 3 дена. Нали, чувам, нали, че кампанията ще се води предимно с профили, нали, тролене, но в положителна светлина, което е някакъв вид градация, деца казва. От друга гледна точка видяхме случаят с нашият министър на туризма покрай наводненията на Южното Черноморие. Там някакси не беше положителна светлината информацията. Не беше. Сега аз нали, с този случай, нали, с костенурката говорим това нещо. Разбира се, да. Да, може би не във всички. Не си... Аз обаче не смятам, че е станало много така тръгнало. Станало е по-скоро на базик и след това са видяли, че може да се направи една така добра кампания и защо да и го спестат сега все пак. Нали. Да се върнем отново на темата за маркетинга и нека да обсъдим всъщност през призмата на троловете. Все по-често се говори за микроинфлуенсъри. Това са хора, които нямат огромно количество последователи в социалните мрежи, но всъщност те са, може би, по-предпочитани от компаниите, защото в една малка общност и може би имат по-добра връзка със своята аудитория. Това ли търсят всъщност различните участници в тролските кампании, хора, които са лидери на мнение, но добре познати сред малко хора? Аз сега отварям тук една скоба, че освен, че търсят това, стана ясно, че особено в местните избори са важни така наречените местни сайтове и местни лидери на мнение. И от тази гледна точка смятам, че абсолютно ще бъдат търсени такива лидери на мнения, които да подкрепят определен кандидат. Било той лидер на мнения, който е учител или някакъв, който се бори за градинката пред блока си или прави някакви добрини, люки и там цветя да съди, каквото ще да е. Нали? Или се грижи за чистотата. Смятам, че ще се подходи локално с такива
истински лидери на мнение, нали, които биха допринесли положително за, нали, за кандидата, не по-скоро да се излее нещо масово и, нали, безмислено. Преди да поговорим как да разпознаваме троловете и да се предпазваме от дезинформацията, нека да поговорим за един друг въпрос, всъщност, може би един от най-важните въпроси в нашия разговор. Дезинформацията, ферми за тролове или по-скоро отделни тролове, не автоматизирани ферми, в България откъде идват? Вътрешно производство или има влияние от чужбина? Съществува ли, например, руски ферми за тролове в България? Със сигурно има руски тролове. Сега мога да кажа пак, но може и да има. Може и да има. Реално фермите за тролове във вида, в който, нали, аз съм изследвал въпроса, става въпрос за устройства, в които се слагат определени сим-карти, в масовия случай бърнари, така наречените еднократни карти, с които се прави верификация на профила. Другия вариант е да този, който прави тези ферми за тролове, нали, да разполага с голямо количество такава информация с лични данни, било то ID-та, лични карти или някакъв друг метод, с който да верифицира съответните профили. Нали, при определено докладване хората виждат, че този профил, нали, постоянно троли, нали, дразни там, сменя темата, нали, това е вид тролене, реално погледнато, отклонява основната тема, нали, на публикацията, пост или на каквото и да било, и реално погледнато да го докладват и човекът съответно да го спаси, нали, който пази тези, там наглежда тази ферма. Нали, секунди до финал, какви хора могат да притежават толкова много лични данни, да боравят свободно с тях и да ги използват за верификация на профили в интернет за нуждите на дезинформацията? Секунди до финал. Ами, предполагам, хора, които по някакъв начин в другата си работа или основната си работа работят това нещо с... имат досег до лични данни, нали? Било то в някакъв сектор, нали, който се отпускат кредити за страховки, нали, работа от гише, било то в държавната администрация. Много типове хора имат достъп, нали. Въпрос е дали би човек решил да престъпи закона и да използва. Тук слагаме точка на нашия разговор. Ще продължим да следим темата, а вие останете с Евронюс България, защото започва нашата централна емисия с Марина Матева.